Здравей и добре дошъл в преживяването Пътят на мечтите. Ти поръча своята игра Пътят на мечтите и в това видео искам да ти разкажа много накратко какво представлява играта, кои са основните принципи. Защото скоро ще я получиш или може би вече си я получил и започваш да вървиш по твоя път. Истинското поле на игра в Пътят на мечтите е живота. Ти играеш със самия живот. Започваме с това кой съм аз. Обрисуваме визия на идеалната за нас реализация и поставяме една краткосрочна цел за 6 седмици, която максимално ще ни доближи до нашата мечта. В Пътят на мечтите ние правим първата, но най-важна стъпка към реализиране на една наша мечта. И го правиме на няколко нива. Както вече казах, започваме с това кой съм аз. След това обрисуваме мечтата. После си казваме коя е тази малка промяна, малка цел, която ще ме доближи до мечтата. Дефинираме я и правиме 6 стъпки към нея. Това е един много специален процес. В твоя комплект ще получиш табло, ще получиш карти за таблото, ще получиш и жокери как да попълниш картите за таблото. И всички бонуси, които получаваш с твоя комплект за мечтане, са специално и магически оркестрирани така, че да се доближиш максимално много до твоята мечта и тя да се реализира много по-бързо, много по-лесно и много по-ефективно. Пътят на мечтите не е просто игра. Това е комплект за мечтаене, в който използваме системата за поставяне и постигане на цели, която сме тествали с над 6 фокус групи, с мениджъри, с собственици на бизнес и с стартъпи, които са под напрежение да постигнат целите си, защото имат доста амбициозни инвеститори. Така че това, което ще държиш в ръцете си или вече държиш в ръцете си, е един комплект за мечтаене и една игра на 3 нива, която ти помага да реализираш мечтите си. Преди всичко прочети пътеводителя. Пътеводителя е най-важната част от твоята игра и комплект за мечтаене Пътят на мечтите. Това са инструкциите как да изминеш пътя по възможно най-ефективният за теб начин. Както вече споменах, в играта имаш 3 нива. За тях ще разбереш в пътеводителя. За всяко ниво имаш и определени награди. Имаш и предизвикателства в ниво 2, които да ти помогнат да преминеш през пътя си и да постигнеш много повече, отколкото ако просто направиш стъпките в ниво 1. Винаги можеш да ни задаваш въпроси на info@vocaacademy.com. Пожелавам ти вдъхновяващ и ползотворен път към мечтите ти. И не забравяй, преди всичко, прочети пътеводителя, за да разбереш по какъв начин да преминеш през твоя път. Ние, разбира се, сме на линия за въпроси на имейл.